Здравейте на всички, аз съм Рик Бакстър и това е една нова игра, на която реших да снимам. Казва се Euro Truck Simulator 2. Причината, поради която реших да започна да правя видеа на тази нова игра, е, че доста хора не знаят за нея, всъщност е доста популярна. Играта представлява да си шофьор на тежкотоварен камион, на камион, който да превозва товари, да върти бизнес и прочее. В случая ви показвам мултиплеер версията, която се закупих, на която се инсталирах и мога да играя, защото се закупих играта от Steam преди доста време, но сега вече имам повече време, все пак сме ваканция и просто мога да се занимавам малко повече с снимане на различни видеа. Да, казах ви защо реших да снимам на тази игра. Ще направя кратки разяснения за различните неща по нея. Надявам се да ви хареса играта, въпреки че на някой може да се стори скучна. Също така съм си купил DLC-та към играта, така че имам някои неща допълнителни, добавки към самата купена игра, които мога да ги използвам, ще ви ги покажа. В момента не играя синглплеер, както по принцип, нали, се играе. В момента играя мултиплеер, защото на мен ми е лично по-интересно, въпреки че много по-лошо да се играе тук, понеже има доста хора, които нарочно ви блъскат, да ви повредят товар, после да не могат да ви платят достатъчно за него. Това е главното лого. Тук е вашият имейл и парола, с които сте се регистрирали в сайта на Truckers Multiplayer, както виждате. Трябва първо да се регистрирате в интернет сайта, след това да сте изтеглите мултиплеера на вашия компютър, лаптоп и така нататък. След това ги въвеждате тук, след регистрацията ви в интернет сайта. Въвеждате ги и си избирате сървър. Естествено, Europe 1 е сървър за по-сериозни играчи, които искат да направят нещо. И защото има, както виждате, ограничение на скоростта, не могат да се дигат с високи скорости и да стават инциденти, въпреки че това не е гаранция, може и с ниски скорости пак някой да ви удари или вие да ударите и така нататък. И това са останалите сървъри, които вече нямат ограничения, там съответно има най-много хора. Винаги най-пълен е Europe 2, който е с най-много хора постоянно и е много пълен самия сървър, навсякъде има хора. Аз лично играя в Europe 3 повече, защото е просто по-добре. Няма пак ограничения, нали, пак може да се карате с каквато си скорост искате и така нататък. Няма толкова хора, но и там са и по-сериозни хора. Масовият сървър е Europe 2, както виждате, е най-пълен. Другите сървъри са за American Truck Simulator. Аз все още не съм се закупил тази игра и затова няма как да играя в тези сървъри. Всъщност мисля, че може, но няма да влизам там сега. Този е в United States, само за Англия. Ето за 4 човека от 512. И така, това за сървърите, това са сървърите в мултиплеера. Може да се играе сингъл. Сега ще влезем в Europe 3, където аз се играя по принцип. И ето ни, това е стартовия панел на самата игра. Това е полето, където са вашите профили. Аз в случая имам само един. Аз ще играя сега в този профил,
понеже имам само един, но той е доста развит. Аз играл доста време, но не съм снимал на нея. Реших да не започнем от начало, понеже... Не знам, някак си ще ми е по-скучно, докато тук вече съм се развил и ме... искам да го усъвършенствам този профил. Така да се каже. Тук в дясно са ви показани преминатите пътища, колко процента сте отворили от мапа на играта пътищата, колко пътища сте преминали, вече са ви отключени, сте карали по тях. В случая при мен е приблизително 49%, почти половина е мап съм го открил. Изпълнени доставки имам 71. Тук ви показва притежаваните гаражи, камиони, общо играно време, изиграно време, онлайн статус и така нататък. Тук за менеджер на модове, в случая моите модове са активни, тук в дясно виждате активни модове, но те са, не могат да се релизнат в мултиплеера, понеже, нали, е забранено в мултиплеера да се използват неавторизирани добавки към играта. Но тези модове, ако влизате в синглплеера, могат да функционират там. Но тук не. Аз, разбира се, играя, както казах, повече мултиплеер, така че много не се занимавам с тях. Играта ми е купена и затова. Диоси търсачката, тук ще ви покажа кои диосите имам. Имам Going East, ето го. Това е единия мод, който имам. То се пише, ето, монитиран, тия в синьо, които са, и съм си ги закупил отделно след покупката ми на играта. Сега се възползвах от намаленията летните, които бяха преди една 2 седмици, да си ги закупя. Имам Гоенкис, което представлява Източна Европа, по-крайни градове в Източна Европа, Чехия, Словакия, Полша, Унгария и така нататък. Кебин аксесуарис, това представлява аксесуари за кабината вътре, различни глизотийки, което не ви го препоръчвам, не е много нужно, но понеже беше доста ефтино и затова си го купих. Скандинавията, това вече е доста... добро DLC, отворен ми е Скандинавски полуостров, Норвегия, Швейцария, Дания и така нататък. Доста интересни градове и там са най-интересните пътища, в които съм карал са на това DLC, което се го закупих също скоро. Това тук ми са Pain Jobs, другото ми DLC, това са различни, да го кажем като тунинг на цвета на камиона, различни картинки и така нататък, да става по-газарско, така да го кажем. Ето, разбира се, и другите DLC-та, тези ги нямам. Но това са Pain Jobs-ове, затова не съм давал различни пари за тях. Понеже за мен на външния вид важен е, но не чак до така степен, че да се купя всичките и да се сменям цветовете постоянно. Това е за DLC-та, които исках да ви покажа. И сега да се насочим вече в самата игра. Това е моят профил, сега влизам в него. Така, за какво бихте желали да играя, е по-добре сингъла, колкото мултиплеера, защото лаги и просто качеството на клипа се разваля. И така, ето ми в моят профил, така изглежда вече, когато се влезете в профила. Това е моят камион, с който карам в момента, тук винаги имате изображение на него, да се го виждате докато играете. Тук първо ще започна отгоре, тук ви пише името на профила, какъв ранг сте, професионалист, начинаещ и така нататък, нивото, ниво 17 съм аз. Конкретно.
Първоначално се започва от новак, след това ентусиаст и опитен работник, професионалист и така нататък. Аз съм между 17 и 18 ниво, тук ми пише нивото, като съответно ставя, че товари без никаква повреда по пътя и така нататък, на време, в определеното време от вашият работодател, си ги доставяте в перфектно състояние, съответно тук ви дава максимален брой опит с XP за вдигането на нивото. Следващото е уменията. Тук, когато вдигнете ниво, ви дава едно ви дава възможност да вдигнете едно от всички тези умения. Вие се избирате да какво да е то, дали да е за различните видови товари. Тук горе запалими, експлозиви, газове, запалими течности, запалими твърди вещества, токсични и заразни. Тези съответно дават много повече пари, когато ги доставите. Дългото ми разстояние, аз съм го дигнал лично до край, най-много него, защото в принцип исках да карам повече, но сега много малко съжалявам за това, понеже е доста отекчително да карате на дълъг път и то без да правите никакъв демидж и така нататък, да сте перфектни винаги, малко е отекчително, по-добре на късо разстояние, но така, това е лично ваш избор. Това е скъп товар, чуплив товар, доставка на време и екошофиране, аз нищо не съм подигал. Така, не ви задълбавам. Следващото са профили, тук вече можете да се смените на друг профил, ако имате няколко профила. Тук е за снимки. Ако сте справили, има определен кей, определен бутон, с който може да справите снимки в играта, но трябва да сте спрели, ако сте в мултиплеер, разбира се. Ако сте в сингъл, можете в движение да снимате. Моят камион е тук в момента, с който карам аз. Ето вижте ми парите, да се похваля аз с нещо. 42 милиона, понеже съм доста напред, но имам доста гаражи, които са на високи левели, малко ще ви покажа и тях. Тук имате дилъри на камиони, търговците. Ето ги тези, които съм отключил. Тези, които са с питанка, все още не съм ги отворил. Тези вече всички съм ги отключил. Ето виждате в Англия, в Европа има много. Ето тук са различните марки, зависи какви камиони вие лично предпочитате. Тук настройки може да се справите отделни на кабината, как да изглежда и така нататък. Диагностиката, тук като натисните, ви показва дали имате някакъв демидж по самия камион, някакви щети, повреди и така нататък. Тук ви пише основна информация за вашия камион в момента, който карате. И така, тук най-долу ви е фирменият менеджер, като натиснете, може да видите вашите шофьори, техните камиони, които сте им купили и гаражите, аз ще ви покажа сега гаражите. Ето го списъка с всичките мои гаражи, които са апгрейднати и са големи всички, с шофьорите и техните камиони, с техните камиони. Тук можете да видите как са разпределени в на картата, къде се намират. Аз сега съм в един от най-източните градове в Европа в момента. Тук ви показва вече в кой град имате гараж. Банката от тук, ако сте в началото, може да изтеглите някакъв кредит от тези, които виждате, да си купите някакъв камион и да започнете собствен бизнес. Тук долу е работният пазар, можете да... когато нямате все още камион, да извършите бързи доставки с различни камиони и фирмени камиони, чужди, с тях изпълнявате доставки и ви дават пари, но вие все още нямате собствен камион.
Когато си закупиш си собствен камион, вече отиваш на пазар за товари, за да замъти товари от града, в който се намирате, или от някой друг, вече това се личен ваш избор. Следващото е световната карта, тук виждате къде се намират в момента, фирмите, сервизи, бензостанции, кое къде се намира. Това в жълто ви са пътищата, по които сте карали, дето ви казах, преминатите пътища, ето почти 49%. Това за сивото все още не съм карал по тях. А между другото най-хубавият път, по който съм карал, е между Осло и Берген. Това е най-красивият път, по който съм карал лично в тази игра от години. Но разбира се, за да карате по него, трябва да имате Скандинавия. DLC. Но тук радио може да се пуснете някаква музика докато карате, има различни радиа. Това са от интернет, може да се направите и музикален плеер от ваши собствени песни. Тук ви е почтата, ако ви пратят съобщения от примерно банка, че трябва да изплащате някакъв кредит и така нататък. И тук, това е за излизане от играта, тук е да се запазите, да правите сейвки на играта, за да може да продължите следващия път, там къде сте стигнали, но автоматично, когато дадете изход, то ви излиза, вашият прогрес ще бъде автоматично записан, наистина ли искате да излезете, като налистите да, то все пак ви запазва играта. Та така, нека сега да направим някакъв курс. Защото времето мина, аз доста обяснявах, до да сте разбрали нещо, ако не, питайте в коментарите. В случая мисля да карам с... Да, няма да сменям камиона, въпреки че имам голям избор от камиони. И когато искате да вече да се отидете в самия камион и да карате, отивате тук долу в ляво на път. И сега наканеква към сървъра. Само че имаме проблем, защото сега не сме конектни, понеже много време както сме конектнати в сървъра, откакто сме конектнати не съм карал, а само обяснявах и времето е стекло и сега трябва да изляза от играта и да вляза отново, за да мога да карам, и ще се върнем след малко. И ето ми отново влязах наново. Сега отиваме да се намерим товар. Първо само да ви обясня. Значи като натиснете едно, сте вътре в кабината, две сте отвън, може да виждате докато паркирате, например. И така нататък, другите цифри са за различните места, от където може да виждате вашия камион. Аз съм в случая с един от скин, който го отворих, като станах 17-то ниво. Това е отвънка, където виждате тия жълтите и черните ивици, как да го кажа, аз не знам. Пали се от кръвницините Е, запалвате вашия камион. Тук долу в дясно ви е Route Advisor, където ви изписва какво да правите и също така вашия път. За там, за където ще пътувате или за където се намирате в момента, нещо като GPS. Като намислите L, се включват фаровете, късите за един път, два пътя за дългите, и K, като намислите за като намислите за дългите фарове. Аварийните са от F, мигачите са от
двете копия. Абе, вие ще ги видите контролите в опциите на играта. Това е вътре, така изглежда моя камион. Ето тия сега виждате от дилството за кабинните аксесуари. Това са гвоздиките вътре, лаптопче, чанта. Просто аксесуари за кабината, не че могат да се използват. Тук отгоре е радиостанцията. Може да говорите по нея с останалите, които са в сървъра. Които са близо до вас, като мислите тап, виждате тези... може да видите тези, които са близо до вас в момента. Може да говорите по радиостанцията, като натиснете V на клавиатурата. И говорите и го пускате, за да слушате. И така. Тръгваме сега. Първо ще отидем до някоя до фирмите, за да видим за товари. Сега понеже е късно и стварите не работят. Което е добре всъщност, защото няма да чакате много дълго. Отиваме до тази фирма да видим какво предлага. И ето тук ви зад сега списъка с товари. И всеки за където е. Ще избера сега някой за по-къса дестинация. Например ето този. За Дебърцен. Това е един град близо на 10-16 км. Време за курса 3 часа имаме да го изпълним. Дървени старогутини 14 тона. Взимаме го. И сега се насочваме към товарната площадка на фирмата. Натискам две, за да двойката, за да виждам отвън, докато го закачам. Така, натиснете следния клавиш, за да закачите ремаркетата. И ето вашият. Дигнаха се кърчетата, вече сме готови да потеглем. Със ще 10 тона дървени стърбочини. Имам ли гориво? Да видя. Да, половина зорварна, добре. И потегляме. Като натиснете F6, може да видите информация за вашия товар, колко време ви остава и така нататък. От F5 виждате GPS-а, от F7 щити, ако имате по маркето или по вликача. И така. Опа! Какво става сега? Аз просто пропуснах да завия. И тук долу на мапа гледате червеното. Трябва да се движите по червената по отстение в червено път, за да стигнете до вашата дестинация. Аз имам две навигации в камиона, но в момента, защото правя туториал малко на играта и разяснения, и затова така седя на включен Route Advisor. Нещо като пътен съветник се привежда това. И ви списа също така и ограничението, колко е в момента, 50. Гледаме да го спазваме. Моето вово. Всъщност с този камион аз започнах да я играя в този профил. Този камион се закупих първи. И ми е доста ценен, затова не го продавам. И си го карам от време на време или го давам на някой от моите шофьори, които съм се наел. И все пак да ви кажа,
коментирайте, задавайте въпроси, нещо, ако съм пропуснал, то със сигурност съм пропуснал, защото просто няма как да кажа абсолютно всичко. Тук доста слънцето изгрява и напича и не се вижда пътя. Интересно е, по магистралите не е толкова интересно, по-интересно е между в през провинциалните пътища. Опа, карам с повишена скорост. Да ударя автопилот на 70. Контролите, пак, както ви казах, за различните функции може да ги видите в настройките на играта. И ще знаете кой бутон какво точно върши. Имаме още 193 км. Вече 90, ускоряваме. Няма много хора, чудно. Много 50, но не мога да карам толкова бавно, защото все пак снимаме и стигнем внутри. Ще го настъпя малко. Тук няма камери, аз горе-долу ги знам къде се намерят. Но по тия пътчета много рядко има камери. Та така, да не забравя да ви напомня да се абонирате, да дадете положителен вот за клипа и да напишете коментар по ваш избор. Скоро мога да качвам и още клипове на тази игра, ако ви харесва. Един колега видяхме. И така. Аз съм доста добър шофьор, дори с висока скорост много трудно мога да се обърна или да катастрофирам, понеже съм доста свикнал на играта. И сега, че в момента карам с 120 нагоре по пътя с ограничение 90. Все пак се карам доста стабилно. Понеже съм свикнал и за това. В принцип не е редно да карам с така скорост, айде тук ще намаля малко. Така. По-добре, то това разстояние всъщност е добре. По-добре повече товарно на по-късно разстояние, отколкото един товарно на супер дълго разстояние, по-отекчително е. Разбира се, ти много хора за това и не харесват играта, защото била скучна, отекчително, но сега, нали, когато си сам, но когато си правим с компания, става по-весело. Защото се комуникирате по пътя и се разсейвате и то така времето минава по-бързичко. Остават ни още 85 км. И сега за много време сме там. Ще натисна малко. Опа, тук. Стоп! Ох, успях да спра. Назаден. Не предвидих им пак. И ремаркето ли усукахме, бе? Колко било да успея да завия, да, ще успея. Успяхме. Но нямаме щети, това е много добре. Остават още 70 и няколко километра.
Още пристигнахме. И за феновите или някой, който играе тази игра и гледа този клип, нека да напише, ако знае кога има конвой да се организират и така нататък, в кой сервер. Защото аз все не мога да фана почти никой конвой, въпреки че тези конвойчи не са много приятни, винаги стават милета. Нищо на български конвой, то няма как. Та, ако някой знае да пише, понеже искам да доста да участвам. Ще пристигнахме. 40 км само останаха. Та това е играта, думам да ви е харесала все пак. Надявам се, че добре ви я представих. И така, да питате, ако имате някакви въпроси относно играта, а и не само. Да, смених си името на канала на XBaxter, понеже Father John вече е доста старо и някак не ми прилягаше добре. А и все пак, насякъде съм като XBaxter в Steam и в другите игри, и картинката ми е на XBaxter, тук. Името ми не щеше да се махне в YouTube канала, понеже аз не знам защо, но се пробвах и успях да го сменя, не да го премахна. И стана. И сега съм с XBaxer, значи преди бях Father John и снимахме с Racer на Майнкрафт, но вече не знам някак почвам да имах и ето получих нашата първа глоба за този курс на вход в града. Тук някой е удрял спирачки здраво. Стварите вече са ги включили. Още пристигнахме в Дебрецен. Дебърцен. Като Дебърцен звучи. За първи път идвам в този град, то се вижда. Червено. О, успяхме да спрем. Ето е нашата талига. Трябва да върна малко назад. Така. И чакаме. Хубаво си и въглото, но това е стария модел, новия е по-як. На вържавит, но този път е по-мощен. И ето нашата фирма. Къде ще разтваряме в Transient. Тук наляво. Това място е обозначено, къде трябва да доставите вашия развър. А, и още нещо много важно, когато сте играете мултиплеер, трябва да паркирате задължително товара си, иначе в сингъл можете да го пропуснете, като написаните Enter. Това е също доста важно нещо, много хора не го знаят. Дори и тези, за които са играли доста време. Така, не можах да направя хубава маневра, за който се извинявам, принцип съм доста добър в маневрите и паркирането го обожавам, много хора го ненавиждат. Понеже им е трудно, защото е, на където завиеш канала, ремаркет отива на обратната страна. Но аз вече съм усвикнал и затова обичам да паркирам доста. Никога не си изпускам паркирането. Готово.
нашето ремаркенце. Малко накриво. Ще поправим. И закъсили маркета, как ги мразя. Дългите контейнери са много по-лесни за паркиране от това, от тия късите самосваленици. Да, не е много точно, но пак ще го приемем. Като светло зелено, значи натискам лифта и разкачаме нашите ремарки. Отлично, доставката е изпълнена отлично. И ето нашия лево леко се дигна. Бонус за паркиране получихме. И 5000 евро. Та това е, хора, това исках да ви покажа, надявам се да ви е харесало и до следващия път. Чао!